Имаме една визия. Искаме да направим камионния транспорт по-ефективен, да намалим празните курсове, да щадим околната среда и да подобрим живота на шофьорите. Организираме срещния трафик за спедитори, които пътуват на дълги разстояния. В нашата система един шофьор кара половин смяна до точка за смяна, там разменя ремаркето и се връща половин смяна обратно до родната база. Чрез участие в транспортната система на Мансио се намаляват разходите, подобряват се условията на труд за шофьорите на камиони и улесняваме прехода към електромобилност.